Преди 141 години героизмът, смелостта и желанието за свобода надделяват над поробителя. На 3 март 1878 година е подписан Сан-Стефанският мирен договор, който връща свободата на България след близо 500 години робство. На връх Шипка председателят на Народното събрание Цвета Караянчева призова да не забравяме подвига на опълченците. 3 март е ден на благодарност, ден на памет, ден на обединение, защото ние почитаме възрожденците, хората, които са загинали за свободата на България, хъшовете, опълченците, всички онези хора, които са запазили духа на България през годините на робството. На националния празник малки и големи стрибагърници изкачиха заветният връх Шипка. Не трябва да забравяме ценностите си, традициите, обичаите, че сме българи и най-важното всеки ден да знаем, че сме българи, не само на 3 март. Имате триколора в ръце, вие на гърба си. Какво означава да си българин? На тази дата си спомняме за всички онези дали живота си за България. Ами какво означава? Величие, благодарност, най-вече поклон пред всички, които са проляли кръвта си и са оставили костите си тук. За мен 3 март е голям български празник, който трябва да се продължава тази традиция и да се зачита от всички млади българи. Трябва да запомним, че сме българи, трябва да се уважаваме, трябва да се обичаме и трябва да полагаме респект един към друг. 3 март, това е един от най-важните български празници. Най-големия наш празник, посветен на едно от най-големите деяния на руската и българската войска. Това е освобождението на Българията. Пред паметника на свободата всички запазиха минута мълчание и коленичиха пред подвига на героите, борили се за свободата на майка България. На 3 март патриотичният дух най-силно се усеща на историческият връх, а отговорната задача да вдъхне живот отново на вазовото стихотворение «Опълченците на Шипка» беше поверена на малкият Никола Екимов. И днес юж Балкана, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща, славата му дивна, като някой е. От урва на урва и от век на век.